така. И здравейте! Здравейте, ние не Сега ще ранкваме Брейн Роди. Тралалело, тралала. Кое да ранкваме? Това е кула. Кажи ми, кое да ранкваме? Ай, мука. Не знам. Да теб на кое място? Аз щях да го сложа или на печичата, или на четворката. Осмо. Буне Камбалобо. Най-зародния Брейрод. Бомбомбини гуз... Свинини бомбини. Това... Аз мисля да го сложим... Ара петица. Да. Защото само е свиня бомбандиро. Трипи, тропи, тропа, трипа. Девето. Слаба. Тролимеро, Троличина, седмо. Капучино, асино. Аз тук избирам трето. Чуйте Семар. Тъжко. Гениал. Тунг, сахур. Първо, защото тунка ловите. Балерина капучина. Ми. Това мъжа май на капучино асино. Тогава на четвърто. Уоу. Бър, бата, пим, пим. Второ. Втора. А последното бри, дикуш. Бикуш. Ние ранкнахме брейнрочите. Това беше. Чао.